Работата на телевизията в днешно време е доста сложна, признавам. Все по-трудно е да угодиш на претенциозния български зрител като мен и немалко предавания изчезват безславно от ефира. Не така стоят обаче нещата с реалити форматите. Реалититата в България обикновено се радват на всенародна любов и като пример за това спокойно мога да дам Игри на волята. Най-горещото нещо в момента. Обаче аз правя ли видеа за него? Не. Разбира се, главоломният успех на Игри на волята се дължи на усърдната работа на екипа на предаването и на участниците, по-точно добрия подбор на участниците. Но истината е, че всичко това нямаше да бъде фактор, ако едно предаване не беше положил основите на реалитетата в България. Предаване, което вдъхна живот на това нещо, което открехна вратите. И кой знае колко още не ми може да се кажат, но нямаме време за това. Гоним ефирно време. Разбира се, става дума за Big Brother. А как пък Big Brother вижда бял свят? Е, да кажем, че един холандец просто, както я прочел 1984 на Джордж Оруел, си е казал: ей, няма ли да бъде яко да направим същото нещо по телевизията? И така то става факт през 1999 година, тъкмо в Холандия. Простичка идея за простички времена. Времена, в които зрителите са по-търпеливи, биха изчакали даден проект, експеримент, да кажем, може също да се развие. И примерно за тях няма да е проблем да изчакат две седмици, участниците да се опознаят и чак тогава да се номинират. И така шоуто бързо-бързо набира популярност и то глобална. Освен в Холандия, предаването започва да се излучва и в Щатите, и в Великобритания, и в още много други страни. И най-накрая той идва и в България през 2004 година. Брато. Това е годината, в която Арсенал завършва без нито една загуба. Порто печели шампионската лига. Гърция печели европейското. България влиза в НАТО. Путин е преизбран. Роналд Рейган хвърля топа. Първият убийствен пъзел е релизнат. И накрая, но не на последно място, най-важното. Създадено е гей и лесбийско кралство на кораловите острови. Аз ви казвам, луда година. Трябва да признаем, че да се направи такова предаване в България си е доста амбициозно и рисковано решение, за което адмирации за тогавашните продуценти. Никой няма представа как ще се приеме това от българите. Кастингите са супер повърхностни, ако трябва ги сравним с сегашните, където участниците много внимателно се подбират и всичко, което могат да направят, е предвидено от екипа. Нещо, което далеч не може да се каже за първия Big Brother, където там просто. Ще видите по-нататък във видеото. И така, първият сезон стартира през 18-ти. Кой беше сега? Октомври или ноември ли? Октомври. 18 октомври 2004 година. А наградата е 200 000 лева. Сума, която е бомбастична за времето си. Всъщност, защо не и за днешно време? 200 000 лева са си супер пари, в крайна сметка. Заводещи са впрегнати Ники Кънчев и Евелина Павлова. Убийте ме, нямам грам спомен за тази жена в предаването, честно ви казвам. Докато се връщам към тези времена, се сещам, че баща ми забраняваше да гледам Big Brother. И си мислих, че го прави само за да ме дразни, затова се скатавах и го гледах тайно. Макар че сега, докато правя това видео, виждам, че имало защо да го прави. Още на втория ден един от най-странните участници въобще в историята на Big Brother просто отиде в туалетната и се самозадоволи. За разлика от сега, тогава имаше камери в банята и в туалетната. Дими беше и първият участник, който напусна къщата, само че не беше изгонен, а напусна по свое желание. От Big Brother вкараха една резерва, на име Тихомир. Зара и Найден бяха сърцето и душата на шоуто. В къщата имаше и други наченки на любов, но те далеч не бяха на същото дълбоко ниво като при тях. Тишо. Какво сте? Какво правиш? Затма. Излял с кой другите? Утре пак. Излял с кой? Утре пак, но за по-дълго. Тишо. Не те е харесал. А? А не те е харесал. А, би ли е буднал? Пред камерите. А? Би ли е буднал? Не, не. А? Е, не. Много пъти. Още от ден едно, Найден спря да мисли за шоуто, спря да мисли за камерите и въобще за играта. Когато зърна Зара, мислите му бяха обсебени от това как да я спечели. Кое от момичетата ти допада най-много? Еми... Зара. Честно казано, ми се иска да заровя кокълче в нейната градина. Постепенно тази черна магическа игра прерасна във война, която застрашавала тяхната любов от гибел. Както обикновено се случва, в картинката се появява трети човек. Кой ли може да е този човек? Здравко приморски елевен? Не си мой тип, с другите ми. Да. Е, не съм висок с широк рамене и интересна прическа. Не, нямам това предвид. Можеше да има такава вероятност, ако нямаше странно пиянство. Ще уважаваш ли, стария?
Предпочиташ ли? Да. Искаш ли мир? Да, търта копеле! И не скачеше на всичко женско, що мърда. Книгата ще ми унищожите книгата, страница си тук! Къде си една? А, така. Тежко съм, що смачкам. А, не ми чупи пръсти, не става мина млада! А, ма то така не съм мина. Вижда какво прави. Някой се радва. Ами тогава може би конкурентът на Нет да е бил Виктор. Не е тайна, че за една жена няма нищо по-привлекателно от сръчността на един мъж. А той е заболека. Професия, която освен че е признак на интелигентност и сръчност, е и уважавана от обществото и добре заплатена. В определени случаи мога да поискам съвет и да получа таков. Съпричастен. Последователен си в нещата и гледаш да ги завършиш. Колкото и да са идиотски понякога, включително и номи. Пичът буквално измайстори джаги от кенчета, кока-кола и фанта, направи тенис маса от масата в кухнята, направи волейболен терен. Ама се тая, няма смисъл да продължавам, защото не е той. Може би е Гроши, верният другар на Найден. Най-много харесвам тази от Пловдив, забравих името. Какво те впечатли тя? Просто е доста естествен и много весел човек също. Учудващо, но нито един от мъжете не беше спънка за Найден. Всъщност, това беше жена. Кой да предположи, че там някъде ще се разпалят искри между Мел и Зара. Нет беше толкова близо и същевременно толкова далече. 17:15. Найден помпа мускули за момичетата от външния свят. Добре, ти си добър. Молите найма за охрана, като спечела 200 хиляди. Да, само ако ми спечелиш обаче. И ако обещаш, безплатна проститутка всеки седмица. Какво говориш? Не ме ядло, ще ти направят абонамент. А, чудесно. А става ли Мел? Не. Ходи да се помпа там с нейния прекрасен Радо и това е. Спортите по жените. Ма то според мен е Радка, не е Радо. Кой знае какъв е някакъв плешив дебел капут, братче. Грош това не го казах за теб. Но тогава нещата претърпяха изумителен обрат. Тишо извърши необикновен подвиг, превластявайки лесбийката Мел. Тези събития отново върнаха в играта, изпадналия в немилост Найден. Найден отпразнува победата по скромен начин. 6:15. В тази къща сексът никога повече няма да е мираж. Найден успя. Даже е прекалено скромен начин. Около 30-секунден начин, като Зара и заспа в процеса. По всичко изглеждаше, победата на Найден беше в кърпа вързана. Знаеше го публиката, знаеха го съквартирантите, знаеше го и Найден. Но както ви казах, играта за Найден вече нямаше абсолютно никакво значение. Той беше толкова влюбен в Зара, че реши да направи нещо немислимо. Да се самодисквалифицира. Това му начинание го последва и Гроши. Последният започна да чупи чаши в стената, а Найден... Той беше по-екстравагантен. Той просто се изпика в изповедалнята. Найден! Гроши! Имате 2 минути да напуснете къщата на Big Brother за винаги. Айде се моля. 2 минути. Говори Big Brother. Светлан, Найден. Big Brother ще се погрижи за вашия багаж. Имате 2 минути да напуснете къщата. Трябва да се облъме, аз за гол, бе. Няма що бе иска? Не знам, това ме изненада. Чакаш да ги наградите? И няма. Ейко. Не знам. Ейко. Се ме... Ейко. Айде, измата. Не прати като нас. Найден беше от онези типове, които се правят на лоши, но вътрешно са добри хора. Кой вика да? Явно така и кара да стоя до сега. Скажи вече да е.
Изгонването на Нет отвори огромна дупка в образа на Зара. Разбирате ли, Найден можеше да съществува като образ съвсем органично и без помощта на Зара. Но същото не можеше да се каже за нея. Това коста победата и като вместо нея спечели Здравко. С парите от шоуто той си купи яхта и отвори хотел в Приморско. Само че не съм сигурен дали парите са достигнали от Big Brother, защото той участва и в Big Brother 2 заедно с въпросната Христина, която му съобщи, че има дете, т.е. ще чака дете от него, която спечели Big Brother. Явно просто това семейство е специалист по спечелване на Big Brother. Та евентуално с парите от Big Brother вече тогава може би си е построил хотела. Или май бяха два хотела. I don't know. Най-вероятно се питате какво се случи с Найден и Зара след предаването. Ами романс тим не продължи дълго. Зара стана водеща на вечерно предаване тип Познай думата, а пък Нет си спечели собствено шоу по GTV. Не шоуто на Нет. Където заедно със своя приятел Гроши гърмяха пиратки. Натъпкваха 20 човека в трабант. Карам си трабанта, няма мобифон. В панелен блок плащам телефон. А малко по-късно с появата на Пацо и Митьо Пищова започнаха да дават и уроци по жакузи. Години по-късно Найден се появи в още един от форматите на Big Brother, не мога да ви кажа Most Wanted ли, All Stars ли, какво е, изгубих им там, изгубих представа за тях. Ето го и Ники! Не ставайте, дръжте се естествено, ако нямате някакъв танц. Той аз си гледа работата, пенсионер. И макар и да беше в къщата, защото всички искаха да гледат отново маймунджулъците му, той просто вече не беше същия. Вече беше израснал като човек. Това ти го кажеш. Не мога да участвам вече в тези работи. Мораш. Прави ме, Найден. Съжалявам, не мога. Съжалявам, Лескър, съжалявам, Панайот. Ама ти си един от нас, брат. Оставете ме на мир. За кратко в светлината на прожекторите застана и поличанката Стойка, която беше нещо като еквивалента на Гроши. Тя беше най-добрата приятелка на Зара. Пичове, в къщата имаше хора от Варна, имаше от Бургас, имаше от Стара Загора. Но всички решиха да обърнат внимание на пловдивски акцент. Малко, знаеш ли какво? Ами Найден се заяжда постоянно с мене. Ами той постоянно се базика. Циците ми били малки, говорила съм меко, просто усещам една дискриминация. Не сме най-смешните, пристанете. Както Найден и Дими, тя също беше поканена за повторно участие и също както Найден, тя беше преобразена, вече беше по-сериозно момиче, вече занимаваше се сериозни неща, стана актриса. Еми такива сме ние поличаните, какво да ви кажа? Артистични. Тишо, гордостта на мъжкото съсловие, се ожени за Венета Райкова, направи и дете, мисля, че и се разведе с нея. В къщата като резерва влезна и Зайнеп. Сещате се, момичето от сутрешното предаване на Гава. Която влезе доста късно в къщата, влизаш като резерва в разгара на предаването, това е пълна шитня. Радвам се, че го махнаха от Big Brother. Всички ние, зрителите, сякаш бяхме вътре в къщата с участниците и преживявахме всичко толкова емоционално, колкото и тях. Така Big Brother се превърна в един телевизионен феномен в България, който разбиваше на пух и прах всички отчаяни опити на конкуренцията и последствията просто бяха неминуеми.